дошла в нашите земи на дуел за един фраг. Флаг, знаме, нещо. Аз срещу тебе, мизернико. Точно срещу мен. Точно срещу тебе, мизернико. Виждам брой мизерник. Само един мизерник вижда тук, мизернико. Така ли? Сега че виждаш само един. Само искам да видим и вашия флаг. Мизернико. Нашия флаг. Мизернико. Те са във вашата база. Нашия флаг е тук и аз съм готов да го заложа. Искам да го видя. Залагам този флаг. Ще бъдеш изгледан Сигурен по ли? социален начин. Не си струва. Не си струва. Ако ни подавате постоянно, няма проблем. Това виж го. На едно място Голям- има евреи и голям арменец. момче. брат. Истинска батка сан. Расло на източното крайбрежие. Евреи Ама и след арменец, всяка няма да ги обобщя. Ако го подавате постоянно, няма проблем. Разменна монета. Да, бе. А къде е вашия флаг? Даваш ли за постоянно вашия войни? Не, давам го за малко. Аз ще бъда флаг Добре, във за вашата един ден база. го искам. За един ден. Не, ако спечели, трябва да си дадеш. Стигат ни 4 часа, ни стигат дори. Той ще вземе флаг, ще го донесе. Аз съм флаг, някой трябва да ме вземе. Добре, имате моята честна дума. Не става. Ще го загубя. Ще ви донеса нашия флаг. Не го вярвай. Моята най-честна дума измежду честите думи. Толкова страх, толкова седи с тебе, че не е готов да Не се го спаси. Аз се казвам флаг. Аз съм казвам флаг.